При мен вече е господин Илян Пламенов от гражданска инициатива Не на акта и контролът върху интернет. Добро утро. Добро утро. Видяхте вчера какво се случи. Не поискаха родните управляващи, не знам колко са родни, родните управляващи да излезем от това спорно споразумение, а срокът от 180 дни си тече. Ние вече сме парафирали и чакаме да влезе в сила ратификацията с или без наше съгласие. Действително, това, което вчера се случи, отново повдигна едни въпроси, доколко последователна е политиката на управляващите, дали те ще спазят обещанието, което министър-председателя даде в пленарна зала преди около 3 седмици. Очакваме, все пак ние продължаваме да очакваме управляващите да спазват обещанието на господин Борисов и в най-кратки срокове Народното събрание в смисъл ГЕРБ да внесе в Народното събрание предложението за отхвърляне при ратификацията, както беше заявено, тъй като акта продължава да бъде един много тревожен проблем и хиляди българи се вълнуват от това споразумение. Всъщност Атака внесе такова предложение за излизане от спорното споразумение, но вчера си направиха отбой управляващите, въпреки че лично премиерът каза преди месеци, че ще подкрепи едно такова нещо. Но просто не им хареса, че го внася друга политическа сила, което вече е детинска постъпка. Но според вас имах наскоро разговори, че дори покрай закона за хазарта ограничават се сайтове. Сайтове, в които залагаме, за да се печелят данъци и така нататък. Отново се прокарва акта по някакъв начин. Действително, за голямо съжаление, вече в България имаме разпоредби, които са като тези от акта, инфилтрирани, в смисъл инкорпорирани в закона за хазарта. Реално гражданското общество не можа да спре тези текстове в закона за хазарта, въпреки становищата, които изразихме и по време на първо и на второ четене. Явно има някакви други интереси, може би корпоративни, може би недостатъчно дълновидност на управляващите, но филтрирането е една много сериозна технология, която потенциално застрашава свободното изразяване на мнение и надяваме се Конституционният съд да бъде сезиран и да даде своето решение дали това противоречи на Българската конституция и на основополагащите договори на Европейския съюз, по които страната е страна, тъй като по наше мнение филтрирането в закона за хазарта противоречи и на разпоредби от Конституцията, така и на хартата за основните права на Европейския съюз. Акта също? Акта също противоречи и на Конституцията, и на основополагащите договори. Това защо чакат повечето европейски държави да го приемат? Надяват се. Тези, които са предложили акта. Самата Европейска комисия много силно лобира за одобряването на акта. Дори вчера те призоваха Европейския парламент да не приема решение да не разглежда въпроса, докато самия Европейски съд не се произнесе, а това ще стане чак след около година и половина. А нашата информация е, че в края на този месец ще бъде готов доклада на Европейския парламент, който най-вероятно ще препоръча да се отхвърли акта. Това тревожи Европейската комисия и затова те са предприели някои дейности за спасяване каквото може от това споразумение. Вие подготвите ли евентуално нова вълна от протести, ако продължава да се развиват така нещата в България, тъй като действително срокът, който тече, напредва. Ние трябва да излезем от това спорно споразумение, иначе то ще започне да се ратифицира. Така си е споразумението. Значи, по принцип, последните дни и буквално след вчерашното събитие в Народното събрание, отхвърлянето на решението, отново се чуват все повече гласове, че е необходим нов протест.
Ние като гражданска инициатива не на акта и контрол върху интернет ще изчакаме няколко дни, за да видим дали все пак депутатите няма да озреят за внасяне на едно решение в близките дни, с което наистина да се случи това, което Бойко Борисов обещава, Народното събрание да отхвърли, мнозинството в Народното събрание да отхвърли акта. И ако това не се случи, готови сме заедно с други организации на интернет потребители, правозащитни организации, да се организира един нов протест, който отново за пореден път да покаже мнението на гражданското общество по този въпрос. Да се хвана за името на вашата инициатива, контрол върху интернет, част от името. Защо искат да контролират толкова интернет? Ето, преди малко си говорихме с един от гостите, Тома Белев, извън ефир, че да, лесно е сега, виждаме, че е лесно да влезеш в някакви медии, да ги закупиш, ако си управляваш, ако имаш силата и да действат в твоя употреба. Но пък интернетът там вече е друго. Доста хора се информират и няма как да сложиш ръка върху всички страници. Това ли е целта? Интернет е единствената към момента свободна медия, където правителството и корпоративните интереси не успяват да наложат своя контрол и своята гледна точка. Това много притеснява най-вече управляващите. За съжаление, това притеснява и българските управляващи, които по един или друг начин, с един или друг закон се опитват да наложат контрол. Има страни като Иран, Северна Корея, които са въвели филтрирането на всякакви критични информации и биват блокирани. Дори наскоро имаше такава новина от Китай, че редица стотици блогове са били блокирани и премахнати, тъй като има критични публикации спрямо правителството. Тази тенденция, за съжаление, набира скорост и в западния свят, към който вече България е приобщена. В България вече има няколко опита в последните години и чрез закона за електронни съобщения, и чрез закона за хазарта, и чрез закона за електронната търговия да се наложат някакви форми на контрол върху съдържанието в интернет. Това, разбира се, противоречи и на Конституцията, и на, както казах, и на международните договори, по които България е страна. Надяваме се със съвместни усилия на гражданското общество, на организациите и на всички будни български граждани тези процеси да бъдат стопирани, тъй като реално те касаят стотици хиляди хора. Ето, последните данни показват, че 50% от българските граждани имат достъп и често ползват интернет. Да, има и една друга притеснителна статистика, че доста от тях са в така наречените социални мрежи и цялата информация за тях вътре е общо достъпна. Пък не се знае къде отива тази информация, но това, разбира се, е предмет на друг разговор. Значи, по принцип, все пак нашата надежда е в правото на Европейския съюз и в Съда на Европейския съюз, който наскоро излезе с второ решение, че именно филтрирането на информацията в интернет противоречи на основополагащите договори, а самата информация, която потребителите публикуват в своите профили в социалните мрежи, решението беше, че това е част от тяхните лични данни. Тоест, каквото и да се публикува в самия профил на потребителя, това е негова лична данна, тъй като това позволява той да се идентифицира по различни признаци. И ние се надяваме новото решение, което ще излезе в някакъв момент от съда, да бъде именно, че акта е недопустима спрямо европейските договори. Това е. С две думи да завършим. Вие подкрепяте едно такова проекто решение, което беше внесено от Атака за излизане от спорното споразумение, а не да го замразяваме докато се тече срок. Мислим, че вчера това беше една много добра възможност да бъде приета, да бъде отхвърлено споразумението. За съжаление, това не се случи. Надяваме се скоро време да има нови такива предложения, тъй като въпросът много силно тревожи българското общество. Благодаря ви за това гостуване, господин Пламенов. Аз благодаря. Надявам се да прекратим с тази акта в скоро време.